Здравейте всички, аз съм SkyManBG, това е 44-ти епизод по поредицата ми на играта YouTubers Live. За малко да цъкна пак New Game. Първия път помните как се изплаших. Така. Сега. Предлагам Кейсън да направи едно видео в момента. Да изкараме малко пари. Та игра е... Окей. Ето нямаме конзолата. Еми, значи Кейсън... Вземи тая, айде. Xbox 360. Явно имам Xbox 360, аз си мислих, че нямам. И миналия епизод изтървахме някакви пари заради това. Така. Левел апнах, между другото. Ще го правя на станция 2. Depressing Landmine. Депресирахме и Кейсън. Така. Кейсън е. Сега можем да апгрейднем едно нещо. Ей това. За повече субскрайбъри. Сега. Аз искам да отида на шопинг. Написахте ми в предния епизод в коментарите да си купя малко дрехи. Аз това го обмислям от ново време. И е време в момента да понапазаруваме малко дрешки. Така че... опа. Не е Оконзолс. Така. Shirts. Това е официално. Може си вземем. Да имаме, защото нямам официални. Повечето неща от макефът са костюми. Може си вземем Майнкрафтки свитчър. Това е много яко. Купуваме и такива. Малко панталони. Така. Окей, това става. Обувки. Има ли официални обувки? Повечето обувки са официални. Еми. Взема едни черни обувки. Очила. Дори не знам защо купувам толкова много очила. Аксесуари. Окей, ще вземем един златен ланец. Готово. Сега. Искам и аз да направя ново видео, колаборация с Керолин. Първо да целунем. Не с Керолин. Трябва да извикаме оная, дето мисля да я наемам. Ето тая, ела вкъщи. Валери. Ай си говорим за пари с теб. Какъв контент отключих? Ников. Окей. Окей, тя харесва, си говорим за пари. Ай си говорим за фешън. Дигаме много това, което са процентите ги дигаме много. И ще можем скоро да си станем близки с нея. Съответно ще мога да я наема. Ай си говорим за кукинг. Както и да е, стига. Хайде си говорим за игри. За игри искаш да си говорим. Стига, ама седи тук в моята къща си. Къде отиваш? Къде съм бачка? Ай, игри не обича. Фешън обичаше. Кейсън, само да видим Кейсън видеото му. И ще го пусна в момента да направя още едно видео. Докато аз се подготвям. Ми дадам, вземи тая игра този път. Така. Не зе, брат. Така. Окей. За пари обичаш да си говорим. Така.
Е, за пари много обича да си говорим. Е, това е. Е, това е само пари иска. Така. Е, си говорим за яхта. Окей, приятели сме. Hire collaborator. Не имаме я. Не мога да наем, защото видеята и не са подходящи за нашия канал. Много добре. Еми, иначе просто ще направим едно видео и повече да не ми се появява в къщата никога. Така. Станция 1. Bidirectional. Валери ме депресира. Това е нормално ли, хора? Обяснете ми, моля ви. Кейсън замина. Мой... Няма ли да идеш да снимаш дедам? Как се е паузирало изобщо им господ знае? Така. Това повече няма да я видим, хора. Сбугувайте с Валери. Повече няма част в моите видеа. Това е. Гледайте докато можете. Има розова коса. Ето така изглежда. Няма да я виждаме повече. Така. Може би това. Добре, малко жълти точки. Така. Окей. Не, дайте това. Така или не, че си оправим музиката. Summary of the game. Ето, оправихме музиката. Няма просто нещо друго, което да си струва от ония карти. Взимаме това, обаче наистина трябва да почнем да работим по текста най-накрая, защото нямам никакви карти с текст. Ето това мога да... Jesus Christ. Защо не видях, че е минус 2 кафяло? Ето това ще ни оправи текста с една карта. Да, и сега почнаха да идват такива, които да оправят текста. Така, защото по 2, когато е минус, го прави минус 2, това го научихме в един епизод и ми стана много тъпо. То не че е трудно да сетиш да имам, а... Ся. Окей. Няма проблеми. 2-2. Така. И за финал още 9 жълти, което не пълни жълтите между другото. Няма лошо. Show video result. Публикувай. Имаме 2 видеа от кейсъм вече. Слагаме началното и крайното. Сега. Отдолу горе. И още едно. Това е много добре между другото. Много рядко запълваме жълтите, вие това го знаете, ама този път нямаме нищо кафяво, хора. Нищо кафяво. Този път запълнихме жълтите, ама за сметка на кафевите. Видеоколите. Както и да е, добро е видеото, много добър скор има, има много популярност, така че публикувам. Така. Какво искате вие?
На 2 милиона XP идвам веднага. Дрес кода е костюм. Аз съм с костюм вече, може си своим някакви други костюми. Мога видим майнкрафтските обувки, майнкрафтския свитчър, той е костюм, нали? Да. Така. Найс. Ще махна само шапката. Зелени очила така и не купих. Окей. Отиваме на евента. Облечен съм с костюм. Ти няма ли си ходиш, ма, патко? Избихме вече дрехите, които си напазарувах. С едно видео от Кейсън, това е... Окей. Ето е Керолинчето. Сега няма сделки тука, които да ни предлагат. Паца. Many thanks for your videos for sharing best moments and being kind. Абе, я си гледай работа, като не мота, нема ни го получи нята вида, ем скин. Ама, ха, публикувай. Трябва сега малко да наспамим твитъра. Така. Публикувай. If reggaeton is so bad, why do so many people listen to it? Това е между другото валиден аргумент, ако примерно чалгата е толкова лоша музика, защо всички слушат чалга? Не съм се замислял никога. Ми, да дадем подарък на Керолин да дадем. Ще се върна вкъщи, ще рискувам между другото Керолин да ми спаднат малко процентите и да оставим 100% с нея. Няма проблеми. Просто не ми се режат пак 3 минути. Това всеки път е време, в което си бъркам в носа и чакам да свърши. Така, утре сме на презентацията. Така че сега ще се наспъш, ще се наям и отиваме на презентация. Аре бе, то 4 часа от вратата до леглото. Разбирам, живееш в имение, ама... Ева ти имението. Сега не мога да се наям, ще трябва хубаво гладен. Ще трябва да дам виенски кюфтенца да ядем на презентацията. Обаче вижте сега как ще се барнем. За презентацията ще се барнем задължително. Не че ми го искат, ама... Така трябва, така трябва. Айде, отиваме на евента. Между другото, ако сте се чудили, какво е и това, и там отзад на последните ми 2-3 клипа. Това ми е моят костюм, така че можеш и я да се барна сега. Така, днеска съм на бал между другото, в деня, в който гледате това видео. Абитуренския ми бал. Удъртях хора, удъртях вече. И аз устарях. Айде, по същество аз съм тук за експириенса. Защото 2 милиона експириенс, освен това, на като се снимам има експириенс. Айде, айде. Това е достатъчно. Ти какво ще ми предложиш? Това са кинти. Та удивителна са кинти. Ревю... Майк! Кейсън ж го на... Ма аз продадах таблета. Не трябва да си купувам таблета. Чайте сега да потърсим играта. Така, ето. Ask for a game. Виж ме как съм облечен. Веднага давай. Ей, сега ще снимам за пресата. Ще има Skyman BG. Известна личност с 1,644,000 абоната се е барнал. Добър вечер, колега. Имаш същия костюм. Имаш вкус. Айде, pause for press.
Great Honor, така е, така е. Great Honor си е това. Айде сега скачаме на 3 милиона experience. Сега отивам бързо да купа таблета. Ти какво искаш? Ти какво искаш? Локтрун, не правя, брат, сори. Ревюта, между другото, не знам дали правим. И това е K1, трябва да си купим конзолата. Готово. Отивам се наям. Хотдог. Два хотдог ще взем и отивам да снимам. Хотдог. Някакво от мизерната квартира до имението се хотдоция. Значи Зани Ривър Фиеста ревю. Мисля, че пичовете не обичаха. Не, ревюта мисля, че не съм правил. Сега ще видим дали ги харесват. Ето на това, а не обичат ревюта. И трябваше и това да го откажа или поне да взема и локтруто. Ох, както и да е старт рекординг. Съжалявам, хора, искам пари. $750 не би ги отказал никога. Е, сега ми дадете $750 да направя ревю на My Little Pony играта. Канала ми ще е само My Little Pony. Така тук текст не трябва много. Това е хубаво, жълтите почти няма да имаме нужда от тях. Тук са разменили буквално, принципно текста ни е 7, а жълтото ни е 22, тук е едно обратно. Да, и сега ще се падне минус 1. Да, взема е това. Не, още съм с костюмчето официален за работата. Така. Плюс 3. Аре, давай ми вече големите зелени. Игра, спиш. Така. Цак. Пълним зеленото. Ще трябва обаче малко жълто да взема. Така. Играта е замръзнала. Ей, това е хубаво. Ей, не сме имали... Ту ми искал 30 кафе, обаче аз не съм видял. Ей, това е. Пилот ли си? Да бях видял. Парите чакат. Така. Текста ми е много зле, само дето се блъсках толкова време за него. Ай, ай, ай. Така. Лошо. Това не стига, че никой няма го гледа, ми е под всякаква критика. Е, публикувай там демо.
Да, бе, този. Ти да правиш видео. Това е найс. Ой, виж, пето видео вече. Много харесват хората явно. На станция 1 ще го прави, а така е на станция 2. И аз не знам вече. Така. И ми хора, откривам явно, че не мога да нема Валери, трябва да изнамерим някой друг. Ох, който да... Да наемем. Тоби мога. Почти. Значи Тоби ще бъде, само трябва да дигна... Да дигна левел със сигурност. Ай, мерси за парата. Моята мома. Моето момиче. Отиваме да спим. И ще е време, хора, да приключвам това видео, защото не знам кога минаха 20 минути. Хора, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието. Заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!